Това е поредният епизод в Skyblock. Мисля, че е трети. Да, и аз съм сърбин, да. И да, тук сме ние. Карнба. Да. И 20 въпроса. Колко? 20. Брат. Да, и ще правим голд ферма, ама не знам точно коя да правя. Ама си мисля, че тази дет съм си намислила аз. Я споделя екран, да как ще я Да бе, че ако искаш, че изпращам клипа докато Да. го снимам още не съм го снимал и че го пращам. Разбираш ли? Аре, мамка ти е... Но бавно е. Да, той си прехвърля Майнкрафт на флашка. Той Карта. просто... Ставам помпа. Да, бесто. Що че правилно нещо, пък ще Добре. съобщи на... Ще съобщи, когато не стане. Да. Човек, Оф, манка. ако искаш, още ако не съм го обещала, ако искаш, ми дай на мен да го кача клипа. Сега не му подценяй толкова. По-бързо да стане, бе. Значи от всяка страна трябва малко да разширя платформата с едно. Въпрос. Така автоматично ли ще я правиш или? И ми ще ги правя, мисля на един хит. То така е по-яко. Защото иначе дроповите ще се заминават. Да, не съм те. Защото аз почти няма хуй, идвам тук, сигурно. По-добре ходиш. Да си Да, правиш, аз ще ходя. правиш голд инструменти, които са перфектните. Да. Може да направя такова с бронки, че поне с нещо да живея. Значи, да, те майче са добри, пък и тък може имам голд. Ако имаш и Iron, можеш да си направиш Anvil да го реперваш. То как се реперваше голд броня, пък ти беше диаманти. Не бе, примерно, ако и голд, пак с голд. От какво тя е направено? Добре, те е по-лесно. Значи 70 плюс 22... 92. Да, чува ти кучета. Споко, не се чува. Окей. Не ме Що това е чува. така като насрано? Оле, не знам как ще слизам само. Да, то тъпото, че не дали не може да поставя, да. Ако имаш слаймблок. Ако имах слаймбол. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Да. И... Опа. Да кажа ли за там? За колко абоната го правим? Не знам. Аз мисля 50, че с този дух добре ги подкарваме, смисъл. 12 за сега. Охо, там два пигмена. Дали ги хитя? По-добре да прави качествено това блока нагоре от тях и... Оле, гонят ма. Ми... Не бе смисъл, те са на долната платформа, пак аз съм горе. Окей. Ако имаш лък, Да бе, имам. те ще... Сега аз имам мост спаунър. Сега малко срамота да съм без лък. Колко... аз чух бук паудър и се чуди. Колко Паудър. Човек, много са спалва, той добре. Ти на светлина спалваха ли са? Май да. Те са MLG-та, бе. Аз на сега няма ги хитвам. Мамо, какво стана за това, бе? Да! Само Майнкрафта ми напълни половината флашка. Да бе. Много е малка, тя е само 1 гигабайт и... Ти какво се очакваш да си прехвърлиш жития, бе? Пък за какво ти, нали, можеш да инсталираш?
Да, наистина, мой. Абе, Или ти там сейвовете? Да. Абе, нали е вратнал за една седмица? Да, без чит. Еми, той вече никой не играе. Същите провъртях поне за 2 години. Защото не играх пък без чит за 3 дни. Окей, то вече кой играе... Седем, Вече кой играе GTA San Andreas? Те горе-долу. Ого, че аз мога да си направя няколко етажа, бе. Не може, ами ще си направя. Мамо... Че аз събрах малък чест с много тече. Да фъг е. Защо? Фрап също. Къде се намира? Що го няма? Зависи къде си го записал. Абе, човек, просто пак ще си го купиш. Ако го прехвърля... Дали? Там. Да, ако го прехвърля, моля го прехвърля не от работния плод, ами там. Папката ми работен плод да го прехвърля. Казвам, че в работния плод е само прикия път, бе. Оф. Да, бе, забравя. Нещо много забравяш. Да, бе, нещо... Нещо се случва. Да. Ох, знаеш кой ми хрумна? Кой ти Ако- хрумна? Ако няма спираш клипа, не, за друго... Не, после ме ти го кажа. Окей. Аре, ще така, ако май няма да стигне направо Сан Андреската, май да се стигне направо четворката. Може да. И направо да снимаме ние. Не. Абе, какво е си проблем? Мен не ме засяга. Не знам дали. Мамка ти бе, тази тъпа игра ми почва. И ще е глична. Как се гличва игра, че не мога да разбера? Ние тако имам предвид, че... Баси нещото. Едва си побира Майнкрафта. О, мага. Че той не пише ли ти малко по малко от гигабайт? Там има сейфови, какво ли не. О, аз като знам колко урода имаш. Просто не ми се обясни. Вечно някъде. Не са 50, че преди май, че бяха 50. Някъде, да. Оля, аз след половин час старя... Ще трябва хубаво да се къпя, фак. Не ставаш, пускаш клипа с Абрамо твой. Добре, каквото има Ами, да, аз мисля само той ще е. Тук просто да обясня. Направи Чакай малко обясня. Значи просто е така слагаш табелки и те си падат или трапдорови. Ама аз избрах табелки, че не знам по оферта ми. И ако искате да си правите още етажи, само си вдигате. Ако искаш сега спри клипа и когато си го направя, го пусни отново. И да има 2 блока разстояние и само си ги правите те. Обясни на тези хора как станят. Мисля крайен резултат да не правя, сигурно, защото сега да пусна тъкмо се обработва. Чичо, не те не. Кажи, Чичо Карно. Първо ще така е. Добре, тук има някакъв Microsoft файл. Трия ли за Бога, защото той ми заема място. В Майнкрафта? В флашката. В флашката. Ами, не знам, то ти да не са Трия го е. някакво на вашите неща, или? Ето там някакво Microsoft шбанития. Ми, не знам. Абе, код направиш, бе, не ме засяга мене. Изтри, баде. Не ме засяга мене. Да, не знам те как нищо не те засяга. Не ме засяга моето. И да, мисля, той да от клипа. Ох, отдах се. Добре. Или наистина му да направя крайен резултат. То сега е 6 часа, то има време. То... Че да. Ама долу сигурно ще трябва да посвича.
Оле, аз трябва първо... Трябваше мачо първо наслагам табелките. Айде. Ля работа. Едва се побирам към тазията. Не се побира дори. Майко, нямах ли друга флаша? Абе, нищо е, че си богача се купиш наново. Има един друг. Ти го знаеш 100%. Ами не, човек, не го знам. Не му каза името пред камерата. Пред камерата. Да. Опа. Аз колко абоната имам? 13, нали гледах в Даскал? Не, 12 бяха, 12 бяха. Ти пък къде не изкара рък за ждибе? Направо. 12. Аз забравих, че бях качу преди 20 часа към. Твоите. Извинете, че през тези май 4 дни бяхме качвали, но просто имах работа малка. Да, и аз и просто и тук имаше един проблем в училище, имаше първа родителска среща, аз бях направени глупости. Големи. А не и Ти да. си такова там може по един сабскрайб и там ете отред Дидо, Фуфто. Да, то аз там съм ги сложил. Да, едно е яко дори. Аз не знаеш, че ще го правиш. Да, бе, там исках да го направя. Беше ми тъпо и да няма нищо. Се абонирам за Боинг, защото той е най-големия пич. Той е пичка. Абе, те всичките, които са на това място са най-големите пичове. Да. Има един на трето място. Е горе-долу пич. Кажи ли я? Той има само 13 абоната, какво е? Флюфи Джар Биги. Да. Вие сте навиждали там. Може би. Да. Може би. Казваме, може би. Ако сте го следяли него. Да. Оле, не. Оле. Аре да го побутим малко да снима. Аре снимай, бе. Сега и ние снимаме. Да, между другото, той му е да е специален клип за Флюфито. Да го накараме. Аре, ние се тормозим, качваме всеки ден, ти на 3 седмици. Как бе? Че той последно кога беше качил? 3 седмици? Те ли? Че той е пак добре. Да. За него. Пише 3 седмици, ама са и 6 дни. Аз спомням. Той преди беше се качил повече. 12 абоната. Ние ли? Мен ме радва. 12. Мен ме радва. Много. О, чайчи. Абе, 2 етажа или 3 да направя? 3. Ти сега снимаш ли? Да бе? А, Абе, ама да... Чакай, само да служа табелките там. И ще спирам клипа. Ама, че го продължиш ли? Не, после може би. Оле, те с пигмени, да но не му мразят. Обичате ли ма бе? О, Нидо. Дали ако го хитна с сноубал ще ме подгони? Май да. Я пробвай. Не, мерси. Нека че стане някой високо място и Не, мерси. Че трябва да ги убивам с сноубал. да, напишите ако... Да, ще би някой. Нямаш ли меч? Имам бе, ама сега Нито се изхабява. нищо падна. Майя, ако каже едно нещо, ти ще се разсърдиш до край. Аре, С няма. какво е свързано? Аре... О, Дидо е качил. Добре, да напишете в коментарите дали искате да кажем едно нещо. Ня. Кажи, което е едно нещо. Интернет и карно куша. Не. Не мерси. Аре малко по-нататък, да. Не, да. Нагивала я, аре. Не, Ама- няма да казваме просто. Не, искам. Трябва да има драма. Да, това са драмата. Но ще бъде на 30 абоната. Той съм го решил. Не на 30. На Почти съм 50. събрал. Добре, почти съм събрал. Охо, че те падат пак, бе! Ама ако служа табелка ще е по-ефективно. Добре,
Охо, падат, някои дори умират. Ама те сигурно са, защото са от втория етаж. Ага. Охо, ей тук вече се направих кефа. Браво. Голем Аз ще кеф. дай клипа. Че много се радвам, бе. Ули, как си мислех, че един пигмей ще дойде, ще падне на мене, като имаше, като нали бях чупел сноу и щях да го хитна с лопатата. Магма кюб! Но! Чу! О, ако имаме Блейз! Па си кефа ще. Що, какво ще правиш? Ами, тък му уикнеска, няма си играя с лучове. За той, за вилагери. Ага. Да, добре. Добре. И ще спреш ли къпа? Само служа табелките. Добре, как стана това? Пише ми, че имам 12 абоната и изведнъж падат. Рестартвам страницата, пак 12. Пак падат. Рестартвам страницата, пак 12. Баси бъга. Аре, колко пъти трябва да... И така, хора, тук малко лагва. Да. Значи, спалват се, падат се, ей ги там горе. Айде с табелките и тракторовите. Правили ли? Ами, не съм, защото нямам дарба. Имам дела, но сега не ми са харчи. И само те тук, примерно, защото малко ни падат някои. И само някой си ги стрелям с лъка. И вижте сега. Бруталика лак. Лава. Ще ти почне да ти лаги бъркас. И тук може да добавя... И тук може да се добавя още сноу. Че малко падат, и то не е малко. И тук познайте кой ми се спална. Малко зомби пигмент на кокошка. И си го отрепах. И като стреляте с лък, веднага цъкате едно след като се изстреля стрелата, защото иначе не хваща таго. Его е ти. Не хваща кое? Агресивно саго там. Да. Ама кое? Пигменти. Ма, какво трябва да натисни? Едно, къде ти меча? Ага, да. Просто да не ти... Да бе, кое е точно? Защото иначе не го смятат малко тъпичък. Да, що... То няма да е отиде. Че падат се наречета, аз имах в честа вътре там на Overworld. Но какво стана? Кажи ми ти! На ингати. Не бе, какво стана, че станате, че вече ги нямаш те си ингати, Кои ингати? Нали умря, бе? О, вярно, че умрях, ама речкотнах и лепнах. С нищо. И да, мисля това да отклипа. Само не съм сложил табелките и... Да, чао. Кажи чао, бе. До!